Здравейте, хора! Днес ще играем с Виктор и Пепа на Brawl Stars, както виждате. Виктор е мапа. Сега на какво ще играем? Добре, първо почваме с Реят. Айде, ма хора, 5 часа ви чакам. Какво? Какво? Това не е честно! Не. Добре, аз искам да взема той. Остави ме. Чай. О, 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 о! А! А, ама, страхливеца Пепа. Сега да. С кой да играе? Играе с Дарил. Аз ти правя гади. Добре, дано пак да бие. Виктор, искаш ли пак да сметнем? Да. Чайма! Искам да взема Не! Ще ти... Да, бах ти лъжеца. Ти ме уби! Да, бе, ти ме уби! Когато почнахме, аз бях с Пени! Бах ти кукуруку. Браво. Петър не взе да излезна от спектите, за това ще излезна и ще слезна пак. Защото 5 часа на 5 часа ме взе, за да излезна от спектейта. Сега нали? С това ще играя. Какъв е той?
Ради Про да отида в другия отбор да играе. Аз и ти срещу Пепа. Да. Да. И аз ще стоя на едно място с Кришна и ще стрелям. Чакай, чакай. Знам с кой играе. М, Айде Пепа 5 години. Епик Boy, не Chromatic, не Код не Код G. Айде най-накрая! Скучах за живота. Брат, ти срещу Пепа! Срещу Пепа. Това ще бъде най-големия бой в живота ни. Той може да е в краста. Ето го. Брат, той няма power up, няма нищо, ма. Ще умре! Брат, не умира! Айде! Ама, не. Ама, не е честно. Е, поне... Брат, бегай, ма! Това е наистина бот. Бот. Това наистина е. Това наистина е най-големия бот, дето съм виждал. Но тъпо, просто седа на стената и... Бегай. О, той ме... Ще умре! Викторе, внимавай! Бой! Бо! Сега сме митикли. Обичам го то скин. Сега сме митикли. Ти на Грола Гард ли говориш? Хора, ако искате да играем на Грола Гарден, пишете в коментарите. Викторе, къде си изчезнал ти? Къде си? В Русия ли си, В Австрия ли си?
Брат, ти влезна в Grow Garden ли? Ама, брат, аз не мога да играя. Аз казах на хората, че ако искат да играем, на коментарите да пишат. Айде сега лав Brawl Stars. Оф, сега ще играем на Grow Garden, а пък не на всичко това. Значи, сега не пишете в коментарите, ако искате да играем на Grow Garden, защото това ще направим сега. Искам да пишете в коментарите какво искате да играем. Или в Roblox. Мама! Айде, Grow Garden. Не ми пука, не ми пука, не ми пука и не ми пука. Не ми пука. Да, знаем. Е. Айде сега, хора, не ми гледайте. Искам да ви покажа, когато видите първо Виктор. Не, отивам на твоето. Ето, това е на Виктор. Много малко, много слабо. И хора. Много се извинявам, ако бъгва. Много се извинявам, ако бъгва, просто така става всеки път. Ей, сега ще спре да бъгва. Ома, ще спре ли да бъгва? Ще тира през теб. Хора, харесва ли ви аватара ми? Як ли съм? Пишете в коментарите, моля. Добре. Сега ще отидем. Кой има в стока? Ома, знаеш ли колко искам да има бинсток в стока? О, видях ябълка. Айде хора, сега спря да ми бъгва. Брат, кой ми даде куче? Кой? Ти ли? Ей, вземи си кучето и не ми го дай. Ей, разле, ще купя си. Айде. Хора. Еми... Какво сме? Хора, мен, ако не ме знаете, дето сигурно не ме знаете, аз в Grow Garden винаги купувам всичко, освен карот и освен цветят. Да, но и хора, това е моето. Виждате ли разлика? Сигурно да. Но сега ще си взема нещата. И хора, искам да видите колко... Значи имам 492 семена за ягода. Искам да си сложа любимите неща. Отивам да си продам нещата.
Хора, виждате ли дървото с ще го казвам дърво, понеже е много нагоре. Виждате ли дървото с домати? Това е по-голямо от теб. Сега къде да сложа? Хора, ако виждате, вижте. Не мога да сложа, заради това трябва да махна нещо. Той не иска да махна. Той нещо няма как да го махна. От тук не иска да махна. Какво? Какво? Нормално спи. Не помня дали това е истина, но... Да, сега съм в Гърция, а не в България. Да не ми пука. Сега няма нищо тук. Айде бек. Ма къде да... Искам да махна домат. Проблем ли е? Не ми пука. Искам да махна тези домати. Брат, мисля, махна, че сега това ще го сложа там. И сега мисля, че махнах и още нещо. Заради това, брат, хора, моята ще го казвам джунгла, защото погледнете го, много ми бъгва, когато отивам, понеже имам толкова много неща. Отиди ми при джунглата и виж, ти си ми я виждал 100 пъти. Хора, да, аз имам повече от 200. Хора, много се извинявам, че ви оставих да чакате, отидох да направя нещо. Извинявам се. Бананите. Той за винаги ще го държа. Викторе, искам да ти покажа нещо. Ти имаш ли нещо с диско? Знаеш ли това как става? Диско. От админ. Трябва да има апдейт и такова. Трябва да им след малко да става апдейт или поне така ми стана.
и имаше админ. И той правеше всякакви Blood Moon и диско такива. И аз така взех това и завинаги ще го имам. И ако се чудите какво беше другото нещо, любимото ми, това е. Дето, защо как го държа с една ръка? И то ми е с дясната. О, това е като истински живот. Дясната ми е по-силна. Ма какво е това? Виж си фермата! Има си лайненце, ще ти го взема. О, виж, аз имам манго, а ти пък нямаш. Какъв той? Той е ябълка, ма! Той е ябълка, ма! Как- Нищо, просто оголемява. Оголемява. Ама, той го взима. Продай го. Само 190 хиляди. Аз имам 129 милиона. Не ми пипате. Не, няма да го пипа. Домата и после той и после ягодки. Айде, де. Така. Как не знаеш къде ми е градината, ма? Тъпана. Си тъпанар. Къде са ми доматите? Ето ги. Ай, кой си? О, ча! Имам Rainbow Blood банана. Ще го взема. Не можеш да даваш семена. Абе, кога? Ма какво ми е това? Той ще го държа. Гъзната. Кой ми беше дал? Къде си? Ти не можеш да го дадеш. Виж, не мога да ти дам ягода. Искаш ли го той? Ще ти дам... Какво да ти дам? Ще ти дам той. Къде си? Къде? Where is here? Shut up! Ето ти. Вземи го, ма. То. Викторе, скучах да играем ли на нещо друго? Айде на Rainbow Friends. На какво? Имам 4 лобъкси. Нищо. Другите ги изхабих. За
Страх ми е да кажа. Не! Аз излизам. Искам на нещо друго. Добре, но това ще е последната игра. Добре? Squid Game. Последната игра. Айде, ще видиш. Айде, джойни ме. Айде, аз влезна. О! Имам гард юз и не се страхувам да го използвам. Кофето има. Да. Ама не съм джойнал тъпата група. Кое? Не. Или да. Не. Виктор, къде си? Къде си да направим раунд на раунд? Айде си! Айде бързо, че почва! Има влезна. Има 26, 21 секунди. 20 секунди. Айде, ти влезна! Виктора, ела навън! Все още ще влезнеш. Ела! Виж! Айде! Чакам! Ома, чакам! Викторе, чакам! Ма, не знам. Аз ще съм нормален. Къде да направим раунд? Айде, ела, чакам. Ех, ма. Айде. Той... Айде. И после... И после последните скипи. Бегой! Бегой! После... мама! Айде. Ей, ти си при моето. Ма, аз съм почти до края. Айде! Аз бих. Ти си при начало. Ти си в началото. Ето, виждам те. Брат, натисни ран да бегаш.
Добре, айде. Ела. Ей, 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 ей. Ринга, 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 ринга. Ринга, ринга, ринга. Ама, 5 часа. 5 часа за да дой... О, виж ги тези подаръци. Колко яко. Не, те са умряли. Що? Брат, парите падат. Парите летят. Парите падат. Да, искам. Е. Ми. Брат, тези хора как са толкова много бързи? Аз съм 3. Аз съм 3. Аз съм 353. Ела! Ела те! Дежуре! Айде още един! Още един, ма! Айде! Кой ще направи с мен? Ринга, ринга, ринга. Аз съм синьото. Сега дано да не загубим пак. Понеже... Да, аз съм камък. Айде, почваш! Айде, по-бързо! Айде! Това бе, ти го направи малко време. Койде? Айде, сега съм аз! Айде, ма! Ма! Значи, айде! Да. Сега, ако ни направи да загубим, ще я пребия. Ще я гледам как играе. Тапанака. Тая е лилавото, айде вземи жълтото. Не. Айде, ма, не е честно. Не е честно. Ако аз бях... Ако, ако аз бях или момичето, или този, дето е сега, или другия, щях да го направя на 2 секунди. Айде, сега е петия. Сега... Не! Айде, мата по нас! Давай! Давай! Айде! Айде, ма! Ще направя да губим! Другия път ще съм петия, за да видя колко трудно ли ще е. Айде, ма, ако ни направиш, ще го репорт. Брат! Ако изхаби 2 цели минути, сега наистина ще го репортна, че ни хаби. Брат! Брат! Айде! Айде, ма. 4, 5!
Не. Не. Едно, две, три, четири, пет, шест. Айде накрая! Не загубихме! Уи! Йипи! Йипи! Викре! Раунд and раунд. Айде, лама! Ринга, ринга, ринг! Брат, те са още са на петото. Ще загубят. Ще загубят. Има 30 секунди. 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Губят! Брат, брат, те го викат нуб. Те го викат нуб. Поне ние не загубихме. Само 9. 300. Не, що искаш да спрем? Не, ти си 377, не лажи. Не. Айде, ма. Викторе, сега трябва да се да. Викторе, раунд. Ема. Викторе, ла. Ринга, ринга, ринга. Пум, пим, пам. Пум, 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 пум. Айде, ма. Чакам. Колко хора? 3. Викторе, ела тук. Айде. Влезнах close door. Това беше лесно. Викторе! Нещо стана. Ще танцувам с друг. Айде, Вики. Айде. Ей! Но... Айде, ма... Трети рунд. Уи!
Айде. Ще съм заедно с него. Трима. Айде, мой човек. Айде! Айде. Виктора, какво стана? Защо не ми говореше? Добре. Ама, Рускин... Мора... Нора... Сори. Айде, бихме! Сега какво ще? Искам... Не. Искам да продължим. Ама, Викторе! Един от нас ще печели! Нали го искам това? Викторе, да не се бием! Викторе, да не се бием! Скри се на легло, ейо. Не, бият ме. Къде? Да. Минго. Той ми е приятел! Той ми бие! Бегай! Викторе! Какво става? Бегай! Аз бегам с теб! Ще те пази! Можем да... Айде, освободени сме пак. Как стана това? Искам да продължим. Не! Ма защо? Това е за днес, хора. Ако искате и моля ви да се абонирате и да лайкнете това клипче. Чао!